Вие днес ме уморихте. И какво мислите, Юли? Ти си съществото, което познавам от малка. Знам, помни си как постоянно във влака си играхме. Майките ни се познават от малки. Ние се познаваме от малки. Помните как те една количко бебешка ти бях сложил като някаква кукла и ви сте разходили с целия апартамент. Помня как на морето се правихме на някакви... Майко, не, ужас. Няма значение. Все тая. На какво? Знаеш много добре. Супер яко сме се прекарвали двете. Супер сладки нощни промочи. Сега море 2012 сега няма, че ще бъде по-хубаво от море 2011, защото на море 2011 беше много тъпо. На море 2010 беше много яко. С оня Илиан. Вещи сме. Бати смешника беше това. Море 2011 беше леко тъпо. Само оня хубавия баткото. Само че тата ми горкия и не знам два пъти се оплаши от нас. Май. Междуто ни е лапата. Малко ни е лапата. Да се няма, че море 2012 ще бъде яко, ще ме хубаво. Няма да си линкавиш да ми спиш при майка, защото тогава не знам на какво ще направя, честно ти казвам. И това мисля за тебе. Познават от малко, разбираш ли? Трябва да знаеш какво мисля за тебе. Много си печна, добра приятелка си. И си много сладка и пак имаш уникално начин. Ще те изкорма и ще да мълчите. Но морето внимавай докато спиш.